Вече два дни бушува пожарът в Рила. Огънят се е разраснал към Мусаленска пътека. Теренът е изключително стръмен и опасен и не позволява качването на необходимата пожарогасителна техника. Така, 200 души тръгнаха към планината, за да се борят с огнената стихия. Колегите горе-долу са повредяли ситуацията. Ние само ще помогнем, ще изкопаем да ограничим докъде ще стигне пожара. И това е 2-3 дена. Огнеборците правят просеки, за да се ограничи разпространението на пожара. Освен пожарникарите, в гасенето се включиха и доброволци. Александър тръгва към пламъците веднага, щом разбира за пожара. Защо се включи като доброволец? Просто защото това е нещо нормално за всеки един нормален, средно интелигентен човек. Той трябва да бъде доброволец. Така че идвайте смело, но бъдете подготвени. За да помогнат, се качват и всички работещи на лифта. Всички свободни, които са на работа, са в момента цяла нощ не са спирали. От нощи до момента те са на терена и организират и изпълняват задачи по гасенето на пожар. Пожарът е започнал от пътека, която свързва междинна станция на Кабинков лифт с Мусаленска пътека. Основната версия, по която се работи, е човешка намеса. И аз смятам, че има такава вероятност. Основната версия, върху която работим, е такава. В общата битка се включиха и ресторантьори, които изпращат вода и храна на огнеборците. Включваме се, за да може да осигуриме нормални условия за работа на хората горе. Има сухи пакети, сандвичи с месо, с плодове, с по литър и половина вода, енергийни напитки. През целия ден военни вертолети обливаха с вода терена.